Така че има огромна сила, казахме, в кръста на Христос. И това е Неговата кръв. И в Откровение 12:11 се казва, а те го победиха чрез кръвта на агнето. Кои те? Ние. Ние днес. И тези, които са били преди нас. Ние го побеждаваме, когато прилагаме кръвта на Христос. Имаш проблеми, имаш атаки, имаш ситуации. Прилагай кръвта на Христос. Три са нещата, много са елементарни. Да имаш знание и познание относно съвършеното дело на кръста, завършеното дело на кръста, за кръвта на Христос. Да го вярваш и да прилагаш. Три неща са. Да имаш знание и познаване, че кръвта изцелява, че кръвта ни защитава, че кръвта ни пази. Да повярваш и да го прилагаш. Ако не го прилагаш, мога само да вярваш, това ще бъде вяра без дела. Както казва Яков. Не мога да казваш, че имаш вяра, а пък нямаш дела. Няма как да стане. Имаш ли вяра, трябва да имаш дела, защото вярата трябва да бъде жива, деятелна, действаща. Така че от знание минаваме към вяра и от вярата трябва да има и действие, трябва да има дела, трябва да прилагаме тази кръв. След това казва, те го победиха чрез кръвта на агнето и чрез словото на своята свидетелство. Така че номер 2 оръжие, което мога да вземем. Има тайна, скрита, кодирана в Божието Слово, Божието Писание. И коя е тя? Божият Свети Дух. Казва, че Словото е мече на Духа. Той не го притежава. Като казва, че мече е на Духа, значи писаното Слово е на Святия Дух. Казва, святите човеци са говорили и са писали, водени, движени от Святия Дух. Святия Дух е автора на Писанието. Святия Дух е автора на Писанието. И ние без него не можем да четем Словото. Няма кой да ти го открие. Може папагалска от предание. Той брат ще научи. Ще чуеш от другия брат. Ще чуеш от четвъртия брат. Но Бог не иска папагалско. Иска сам ти. Заедно с Святия Дух. Да ти открива. Иска Бог да ти открива на тебе. Кажи на мене. На мене да ми открива Бог. Когато открива на брата, Бог да го благослови. Бог му открива на него. Но ние трябва да имаме жаждата, страстта, огъня. Бог да открива и на нас. Неговите тайни, неговите откровения. Защото те стават живот за нас. Те ни вдъхновяват, те ни мотивират, те ни дават сила да тичаме с дразновение, да служиме на Бога, да се покоряваме на Бога. Цялото ни същество вярва в Господа. Когато Бог открие на нас, сещате ли се в Словото за такова нещо? Петър имаше откровение от Бога. Исус го попита, според тебе, Петре, кой съм аз? Той каза, ти си сина на живия Бог. Тогава Исус му каза, вау, това кръв и плът, това човек не ти го открил. Но отца ми, който е на небето. Но ето човека си е човек след малко, Исус го видя, че е човек на откровенията и дойде да сподели с него, понеже знаеше какво го очаква. Кръста. И дойде да сподели с него. Това става моментално след откровението ми. Казва, Петре, аз трябва да отида на кръста. Трябва да умря за греховете ми. Трябва да помогна кръвта си. Той казва, да не бъде Господи. Я мини зад мене. Издърпа го. Виж, ние искаме Христос за нас. Той му мислеше по човешки доброто. Но виж какво му каза. Ти не мислиш за Божиите неща. Това са човешки. Като човек той искаше да не отива на кръста. Как ще ходиш до това ужасно място? Но Исус знаеше какво трябва да направи. Нямаше шанс иначе да бъдем спасени. Ако Христос не беше отишъл на кръста, нямаше никакъв шанс да се спасим, ако Христос не беше отишъл на кръста и да извърши това благодатно дело. Да пожертва самия себе си.